гностицизъм, псевдоаскетизъм и легализъм. Това, което ранната църква среща, проблемът е, че дори и днес има тези работи. Легализъм, това, че слагаш твоите заповеди, твоите закони пред Божиите или добавяш закони. Това като това не е грях, това е грешка или Бог ще прощава. Гностицизъм, това е, че което тези хора вярват, че светът е създаден от един зъл дух, отричат възкресението на Исус, че всичко материално е зло. Псевдоаскетизъм, вярването, че след като аз се наранявам или съм наранен, един вид ставам по-духовен, като съм наранен, или когато се сърдя на Бог и се наранявам, си казвам, след като съм наранен, Бог ще види това и ще ставам по-духовен.